какво става, хора? Аз съм DreamX Magno и днес ще направя първото с ревю на Soulplex.net. Така, ревюто ще са ларповете, спамовете, китовете и абсолютно всичко за самият сървър. Първо, сега, първият ларп, който ще видим е ларп Alex. Не знам какво представлява този ларп, извините, но сигурно е нещо от сорта на PvP. Така, следващия ларп, който ще видим е ларп Enchant. Извинете. Така, ето тук слагате лазарута и започвате да се апгрейдвате за който си искате левел, т.е. имам предвид за левел, който сте си избрали. Така, ще да падна. Добре, точно сега в момента минавам нещо от сорта на Jump. И да, извинявам се за това. Следващия ларп, който ще разгледаме е ларп Event. В този ларп Event се провеждат евенти от 8 до 9:30, понякога и от 8:30 до 9 или до 10, зависи когато влезе админът. Следващия ларп, който ще разгледаме е ларп Food. Ето тук долу, както виждате, са 4 зелени неща, долу под тях има спаунери, които се спаунват животни и така се набирате храна. Следващия ларп, който ще видим е ларп Jump. Така, както ви казах, това е ларп Jump. Както виждате, ето, аз бях ето точно там, а той е там, така че, добре, нека да не се разсейваме. Следващия ларп е ларп K. От него, ето тук, когато вотвате, ви се падат разни неща. Така че, особено ченче, ларп Мега. За ларп Мега тези ключови се падат, когато отворите един обикновено тук. Ето, един Мега Кей. И ето какво може да ви се падне от Мега Кей. 1 Кей, 100 000, 240 000, Кит Крейзи, Кит Мега, картофи, домати, моркови, дъмоблокове, емералдови блокове, златни ябълки, 500 000, 300 000 и 1 милион. Така, от тук може да ви се падне един обикновен ключ, един мега ключ, спаунер ключ, султфул ключ, 500 000, 800 000, 50 000, ранг Крейзи или картоф. Така, следващия ларп, който ще видим е ларп Mega Creatis. Mega Creatis, това е абсолютно същото. Ето тук. Това е Mega Creatis. Така. Следващия ларп, който следва е ларп Mining. Така, ето тук се взимате кирки и копаете колкото се искате. Съжалявам, че се изгавих така. Ето тук само бедрок. Изключителен бедрок. Тук е само дърво. Така, тук руди, абсолютно всякакви неща, които ги е сложил админът. Така, следващия ларп е ларп PvP. Тук е забранено летенето, както видяхте. Ето тук се скача и да.
Вече от тук нататък знаете какво става. Бой до смърт, до умиране и да, простоти. Warp Shop. Много се продават много разнообразни неща, макар че са малко. Руди, дърво, как беше, лед, лоустонът, тук се продават, тук вълна, всякакъв вид, камък, тухли и да. Така, Warp Spawn, това е спаунът, Warp Spectate, тук спектейтваш отгоре. Ето. Видяхте. Това представлява. Виждо Путин. Така. След това Warp VIP Mining, който трябва да се поне VIP, за да купаеш тази мина. Купи се VIP от сайта, да, www.solplex.net. Ето тук, за да си VIP. Така, и последния Warp е Warp VOD. От него, ето тук, както ви бях казал още от началото, ви се падат неща. Сега китовите са Hunter, Herder, Farmer, PvP, D-Tools, Start, Color, Firework и Food. Кит Hunter, ето това. Така. Кит. Така, няма да ги използвам всичките, защото ще ми трябва за по-нататък. И да, това беше честно казано от този сървър. И вотовете. Не са какво знаете тези вотове, но например те ви помагат, като ви дават ключове, пари и абсолютно други неща. Ето тук се въвеждат името, натискате на Vote this server, преди това цъкате не съм робот и ще ви излезне ето едно такова и то тук пише: изберете всички изображения с цветя. Така. И потвърждавате. Пишете си името, Vote for this server и така другите два вота. Така, дано да съм ви помогнал, поне все пак за ревюто. Дано да ви е харесало клипчето, абонирайте се за мен, харесайте и до